Здравейте, уважаеми зрители! След малко ще ви покажем мястото, където се случват едни много хубави неща за всички нас, където намираме облегчение за болестите си, защото ние в момента се намираме в Хасковските минерални бани при Дончо Тонев, един много известен вече билкар в цяла България. Здравейте, господин! Здравейте! Че добре дошли. Да, ти ще си говорим добре. Добре, няма проблем. Приемам. Радвам се, че ни прие мен и колегата да дойдем да направим един материал, който зрителите да видят всъщност кабинета, където се намираме в момента, да видят сушилните, в които вие приготвяте тези билки, тези цярове, които помагат на толкова много хора вече в цялата страна, че извън страната вече сте популярен. Благодаря още веднъж за тази покана, дето ми направи. За всички зрители, които за първи път те виждат, ако ми позволиш да кажем няколко думи, по-скоро ти да ги кажеш. Да. Кой си, с какво се занимаваш, откъде започна всичко и какъв е този твой вътрешен импулс, на който аз много се радвам и се очудвам, че го има в теб, с който ти така приготвяш билките и ги даваш на хората и толкова хора ми звънят и на мен и на тебе ти звънят, видя, че цяла България вече те научи. Как го постигаш това нещо? Ще ти обясня. Значи постигам го с голяма любов и енергия, която се зареждам по време на брането, на общуването с Бог. Забелязвам те, че си целия в бяло. Сега в момента аз съм в бяло, но по принцип ти винаги си в бяло. Спретнат, изглеждаш на 30 години. Значи са 62, няма 30, 62 съм. Не си крие годините. Да. Така, но изглеждам така, защото аз ти казвам, аз общувам с природата. Значи всяка сутрин ставам 4 часа, на тъмно тръгвам с колата, отивам някъде да бера в някакво находище. Това специално ли го правиш заради билки? Всеки ден. То няма начин, иначе кога да ги бера билките. Защото аз съм чул, че на изгрев слънце енергията е различна, при цялата природа се събужда, птици, растения. Точно така. Може би поемат някаква енергия. Така е, аз сутринта отивам на място, даже се е случвало, когато отида и чакам да се съмна. Съмва се, почвам да бера билките. Нали? Зависимо къде съм отишъл, находище, ливада, гора и така нататък. И почвам да бера някъде до 8-9 часа. Най-късно 10. След това просто не може да се стои в Балкана в ливадите. Защото всичко се събужда. Змии, кърлежи, рояци, мухи ще те изядат. До тогава работя. Път съм набрал. Раницата, кошниците, бягам до колата и оттам тук в минералните бани, за да мога вече да ги обработвам самите билки. Тук става сушенето, рязането, заготовката и така. Ще ни покажеш ли после? После да, ще покажа, да. Разбира се. А как започна всичко при теб? Какво се случи? Всичко започна така, в кратце така ще го обясня. То стана преди 20 години, бях на посещение в Нареченски минерални бани и там отидох при един билкар, билколечител. Значи разликата между билкарите и билколечител. Каква е разлика? Разликата е в това, че билколечителът трябва да познава анатомията на човешкото тяло, трябва да разбира така минимум медицинско някакви познания да има. Той би трябвало да може да състави комбинация за дадено вид заболяване. Докато билкара познава билките, бере ги и е до там. Той не се занимава с това. Този, казах преди 20 години, когато отида на почивка, се запозна с Байван Бързински, известен билколечител, 60 години се е занимавал с билколечение. Лека му пръст почина миналата година на 92 години. Така. Добра възраст. Да, и тогава аз при едно посещение, той ми направи силно впечатление, аз до тогава въобще не съм имал предвид, че ще дойде такъв етап, че занимава с билки и така нататък, но той успя така да ме запали, показа ми разни книги и така аз почна да си купувам литература, почна да чета, после в София към Националния център по фитотерапия и народна медицина в София завърших курс и основното го научих от него, благодаря за това и само на него, той сигурно ще ме чуи, макар че отвъдното. Замина ли вече? Значи, да, почина. Аз 10 години, всяко лято, при него раницата, бера билки, нося, гледам, уча занаят. И 2000-та година човека вече ме предаде, научи ме, даде ми рецепти, всичко и каза от тук нататък, моето момче ти може да работи самостоятелно. Така и аз почнах и аз съм единственият наследник на това, което той в продължение на години го е свил, той го предаде на мен, защото неговите близки нямаха интерес. Може би в мое лице видя човека с интереса и наистина се породи интереса и така стана. И така стана. Това е. Момент. Спри малко. Значи се оказва се, че
Иван Бързински ти е предал на теб неговите тайни и сега се оказва, че ти си единственият човек в България, който лекува всички видове алергии. Абсолютно, да. Защото, знаеш много добре, ти отиде при Гала. Да, нова телевизия, да. В нова телевизия отиде, обадих се на Мариана, на режисьорката, и приеха те и успя да излекуваш стотици хора. Не само стотици, но там ти каза едни думи, които много ме впечатлиха. Да, какво каза? Аз ще си скъсам дипломата и ще стана, ще се махна, ако не ви оправя вас, а ти ги оправи. Да, певицата Саманта, момиченцето с обревите по краката, преди 10 дена ми се обади, разговаряме и каза: господин Тодор, благодаря ти, вие ме спасихте. Години наред страдала. Години наред е страдала. Аз вчера, с нощи, обажда се една жена от Петрич. Каза: господин Тодор, 20 години водиме борба за алергията, сина и студент София. Ликвидирахме всичко. Благодарствени писма, обаждат ми се хората. Няма проблем. Да, това алергията се ликува. Много ме впечатли това нещо. Добре. И това, че си единствения, който се оказа в България, че ги лекува, не те ли кара да се чувстваш малко по-специален това нещо? Не. Не те кара. Не. Ти си народен човек, аз винаги съм те харесвал. Въобще не ме бърка, че съм... Дай си ръката, ти си винаги бил народен човек. Аз се радвам, че мога да помагам, защото това заболяване страдат може би милион-два в България, които стават от алергия. То не е само България, то е цял свят алергия. Но ще ти обясня и още нещо, сигурно ти ще ме зададеш въпрос, аз ще избързам. Защо лекуваме аз алергията? И то всяка вид алергия, защото алергията се проявява по всевъзможни форми и начини. Образи, сърдежи, кигани, кашици, подуване, черсане, тя е страшно нещо. Значи, комбинацията от билки, те са 4 вида билки, прави две неща. Прочиства кръвта и унищожава алергена, който е в самата кръв. Значи медицината е силна. Има и народни способи, средства за прочистване на кръвта, но няма компонента, която да унищожи самия алерген. А комбинацията моята го има. Тази комбинация аз съм разбрал и съм научил от Байван. Той ми каза ставки, той ми каза пропорциите, окей. Но ти си дал лептата, години наред си носил раницата с него. 10 години, то за една така не са да. Аз си го заслужих. Поне така мисля, след като той прояви заслуждение към мен и предаде всичко, разкри стаите, явно съм го впечатлил нещо, явно ме е харесва. Добре, аз никога до сега в моите предавания не съм молил някой лечител или някой да му ставам ученик. Кажи сега, ще ме направиш ли твой ученик, ще ти носа не 10-15 години раницата. Стига да имаш желание. Имам желание, ето казвам го. Добре, пред камера. Добре, ще кажа още нещо. Кажи. Аз ще пробвам. Ще дойде с мен, ако мога да работиш, можеш да вървиш като коза, защото Балкани на странни работи и да не те е страх от змия, няма никакъв проблем. Години наред хода на Седемте Рилски езера, тренирам, готов си. крака, марка, готов ли съм? Готов си. Добре. Значи, имаш ли желание, идваш с мен, обещавам ти сега тук пред камерата, стига да... Аз искам хора, млади хора. Нека дойде, защото така както аз възприех всичко това от Бай Иван и той го остави човека да си отиде спокоен. Искаме аз да оставя някакво наследство, някои желаещи, никакъв проблем, всичко ще Добре, като искаш да оставиш някакво наследство, какво ще кажеш за идеята да дадеш някои рецепти? Ще ги дам. На хората е така. Ще ги дам. Ще ги дадеш ли? Обещаваш ли? Абсолютно. Ама още днес ще го снимам. Още днес ще си го снимаш, ще ти обясня. Пред камерата, както сме дошли, почваш да говориш. Добре. Аз ще ти обясня, ако искаш сега, няколко вида, които лекувам и които хората не могат да ги намерят билките никъде, защото ги няма в аптеките. Разбираш ли? Така. Тези неща си ги лекувам аз. Те си дойдат, ще си ме търсят, окей. Добре. Обаче ще направя още нещо. Аз ще им кажа какво те сами да отидат да се наберат, да си го приготвят, да се лекуват. За какво за всичко трябва да се взимат пари и да идват тук, пък не е въпросът до парите, то е време. Да помогнем на хората. Разбира се. Нека да помогнем. Добре. След малко, като тръгнем да показваш, надявам се да покажеш как обработваш част от билките и местата, ще го покажем на уважаемите зрители, сами да отидат да си помогнат да ги облегчим и финансово, и здравословно, и на децата си да го предадат това нещо. Няма проблем. Това е една много голям благороден жест, за което наистина ти благодаря от сърце. Дай си ръката още веднъж. Защото аз обичам хора, които правят нещо за останалите, а не които са само консуматори. Консумират, нищо не дава. Сега ще ти обясня, Асенчо. Да. В лечителя няма ли морал? Ако той само мисли за пара, не става. Не става. Има моменти, когато това е огромен труд. Той се възнаграждава се, защото все пак се заплаща при мен. Но ако аз не се раздавам, не помагам,
че аз съм имал случаи, идва пенсионер, той няма пари, пита една баба, колко ти е пенсия 90 лева, какво да взема пари? Няма пари, вземи баба, ликувай се. И този момент го има. Не можеш, нали сега има богати хора, ма повечето хора са, знаеш как е, ала не е такъв, че и защо трябва да отиде нещо, което може да се излекува, да отиде в аптека, да отиде да търси лекаря, че направление ще отиде, бере си го, вари го, правя се край, без пари, аз ще му кажа как да го направя. Добре, това след малко дори ще покажеш част от билките, ако трябва, ще ги покажем, да седнем, да кажеш какво е, как се случва и хората да вземат това нещо. Добре, аз, понеже сега с това предаване знам, пак ще има голям интерес и хората ме питат за какво ли не. Кажи какво лекуваш. Това мене не ме сърди, напротив ме е приятно, нали? Но аз ще обясня точно за какво става въпроса, което да знае, че аз го лекувам, защото аз всичко не мога. Когато ми се обади по телефона, ме пита, аз го питам за заболяването, ако мога, казвам да, заповядай. Ако не мога, търси с медицината, лекувай се. Аз не поемам ангажимент. И сега казвам, значи, казваме за алергите, аз отдях го казах. Друго. Прочиства гръта, окей, никакъв проблем. Още нещо ти кажа. Даже сега, това е вече мое откритие, сега съм създал нов метод на лечение на алергиите, няма варене, защото, сега ще покажа, това е пакета, големия пакет с билки, така, къде е пакета, нека да го снима камерата да го видят, това е пакета, пие се 3 месеца. Да го видят, така. Къде са билките? Да. Така. Доста е това нещо. Аз ще кажа, това нещо стига между 3 и 4 месеца. Пиене, варене. Да. Варене. Така. Сега ще обясня за какво става. Значи, аз направих друго, ето ти. По лесен начин. По 15 капки, 3 пъти на ден. Няма варене, няма цидене, няма нищо. Етилов спирт, извлякани състав, ти абсолютно ефект е същ. Обаче, виж, сложил си, че се забранява алкохол, газирано, лютиво и цигари. Това ще го каже. Виж какво, щом провеждаш билколечение, значи не е желателно, даже тук съм го писал, забранено, хубаво, ще забранявам. Алкохол, газирано, лютиви, чушки, парлив и цигари. Никакъв проблем. А когато лекуваме страховата невроза, нервната система, тогава не е желателно и кафета, бе, брат. И едно кафе, ама не може 5 кафета пиеш през дена, аз да ти лекувам нервната система. Не става, да. Така не става. И сега да се дойда на мисълта. Това нещо стига точно за 3 месеца. За 3 месеца? Абсолютно. По 15 капки, 3 пъти на ден, половин час преди ядене. Същия резултат го дава, както с варенето. Това замества тази турба? Абсолютно, да. Който желае по стария метод, окей, давай му вари, пи. Който желае така, с това. Мисля, че този вариант може би е по-удобен, защото за забързания човек в големия град, това ще, докато тук се изисква и варене, но има плюсове сигурно това. Кое има плюсове? Това, че на момента се приготвя. Или няма значение? Виж какво, значи ефектът е еднакъв, резултатът е еднакъв, но пенсионер човек, свободен цял ден, какво да прави? Нека да вари, нека се занимава човек, нека да има движение. Разбираш? Сега, не мога аз от София студенти, хора да го ангажирам да вари. Къде? Ето ти. Много млади хора страдат от алергия. Абсолютно, да. Но да си продължим, ако ми позволиш, кои болести, какви неща се повлияват от твоите билки? За кои? С алергиите приключихме. С алергиите? Въпросът ми е какво лекуваш и какво не. Да продължим. Добре, продължаваме. Да. Значи аз ти разбирам какво искаш да ме питаш, ще ти отговаря. Добре. Лекувам страхова невроза. Така, страховата невроза. Тук последните 3-4 години масово стрих на млади хора. Там какво е? Нервна система, братко. Значи, аз сам си правя диагнозата. Аз ги питам. Аз искам, който дойде при мен и ме търси да го лекувам, питам го, каква ти е диагнозата? Все пак медицината е пред мен. Аз приветствам медицината, не казвам, че аз съм голяма дара.